И другото, защо ни се каже, че сръбските князе са били подчинени на преславските и великотрънските цари на България? Трябва да се каже. Тоест, да, напълно съм съгласен. Да. Да се развие тази, разбира се, разбира се, в много по-голям аспект. Миналата година намериха, т.е. един печат, вероятно намерен от иманяри в България, беше продаден в една немска акционна къща в Мюнхен. И там сърбите направиха изводи за сръбска държавност, а всъщност става дума за Стоимир, който е един от васалите на Симеон Велики. Да. Аз бих могъл да отговоря малко по-подробно по въпроса за славянския характер. На... Само още един зрител. Да. Моля ви за кратки въпроси, тъй като... Да, заповядайте. Господин Дойчинов, слушаме ви. Да, добър вечер. Светослав Дойчинов от Сливен се обажда. Да, заповядайте. Значи имам такъв въпрос към господин професора и към вас, господин Павлов. Значи известно е, че ние сме славяно изичен народ, българите. Да. Искам, наскоро гледах едно предаване, което едно генетично изследване показва, че ние се обединяваме като генетично родствени с румънците най-близко, следвани от турците, гърците и унгарците. Значи това генетично изследване, само да ви отговоря, ще как направим някой път специално... Да, разбирам. Ще направим специално предаване за тези генетични изследвания. Не може от един все още недостатъчен материал да се правят такива капитални изводи. Освен това, гените и всичко останало е много сложно, за да му отговорим в рамките на една минута, но сме славяноязичен, тъй като сме такъв не етногенезиса в крайна сметка. Аз бих малко по, така, по-внимателно отговорил на този въпрос. Ако имаме конкуренция между два или три езика при образуването на българската народност, примерно езика на исперихоите българи, езика на българските славяни, не се получава общ сборен език на края, а само един език излиза победител. На този език на победителя, в случая е излязъл победител старобългарският език, езикът на българските славяни, се самоописва културата и народът принадлежи с тази си култура към онази по-голяма група народи, които говорят на сродни езици. В този смисъл... Да, след... се губи българската идентичност. След като през 8 век е станало това, етногенетичните процеси са много динамични, защото забавят ли се, те просто се втвърдяват различията. Явно са пък и много сродни. Така, значи, ако е излязъл победител езикът на българските славяни, то българският народ и българската култура, след този момент, когато се е формирала новата народност, принадлежи към групата на славянските народи. Така е, да. И в това, от гледна точка на етнологията, няма никаква, така да се каже, никаква друга гледна точка не може да бъде. Ние се вторачваме непременно в остатъците от някогашното участие на исперихоите българи, на завареното тракийско население, тук то отдавна е романизовано и елинизирано. И като гледаме тях, казваме, че етногенетичният процес е приключил при покръстването на българите, а някой го отнася даже до по-далече, а всъщност би следвало много по-рано да се е формирала българската народност. Като ние нямаме представа и аспаруховите българи в крайна сметка да, на какъв език точно са говорили, доколко той е бил близък до този пък, на който говорят тези славяни, които между другото също имат в себе си достатъчно много староирански, сарматски и други такива гени, ако стигаме до генетиката. Но аз не искам да пропуснем в никакъв случай още няколко много важни глави от тази книга, тъй като книгата ние не може да я разгледаме в едно предаване. Искам още от сега да ви кажа, драги зрители, че поне на хората в София, че на 21 ноември тази книга ще бъде официално представена в... още веднъж официално представена. Тя в Велико Търново беше представена един от академичните четвъртъци миналия четвъртък и с, това с много голям успех. Аз самия не можах да присъствам тогава. Но на 21 ноември ще бъде представена и в София в залата на Националния археологически институт с музей. Ние ще пуснем плакат в следващото предаване. От 17 часа. От 17 часа в Националния исторически музей на 21 ноември. С, разбира се, участието на много други колеги. Сега Симеон Книжовникът. Вие на практика показвате, че Симеон наистина е книжовник. И с предишната книга, която разглеждахме през лятото, Сказание за железния кръст, показахме, че Симеон очевидно е книжовник. А тук вие така правите атрибуция на още няколко паметника. Доколкото разбирам, намирате и други следи от Симеоновото творчество. Всъщност това е нещо, което започна тук. Да. Виждам, че има и други текстове, които досега не са разпознати, ничии са, личи, че имат българска подложка и по някои реалии, които съответстват на стила, на почерка, на позицията на Симеон, смятам, че са дело на книжовника Симеон, но това е бъдещата работа, за която ми се ще да намеря същата подкрепа, каквато намерих
за тази книга, защото тази книга беше издадена великолепно от издателство Фабер. Издателство Фабер, можем само да попълним. Да, каза се, че от самия издател има много книги, но това е най-доброто, което е така... Книгата е полиграфически, е направил. А и освен това е наградена от Сдружение Майка България, да, което реши, че има такава награда за книга през годината и за 2007 година носител на тази награда е Славянската православна цивилизация, т.е. аз като неин автор. Да. Та, Симеон, по-моему, е бил големият мотор на истинския двигател на Преславския книжовен кръг. Той не само е заповядвал, той е участвал най-активно, той е бил подготвен за тази висока мисия. Само си мисля, кой и кога го е научил на книжовен език, защото той е пратил. Има един негов наставник, отец Памфил. Не може да се мисли, че ресурсите на Византия са се изчерпали само с Кирил и Методий. Безпомно. Представете ли си, че те, имайки срещу себе си противник като България, която заема целия Запад в този момент, ще се оставят неподготвени, няма да имат книжовници, които да разбират старобългарски и да знаят какво става в България. И заедно с Симеон... Ами вие с Сергий го доказвате, че пък има направо български славяни, които са пращани за епископи в България. В Белград отначало, после архиепископ дори. Ами, по-моему, да. България е била достатъчно авторитетна, за да се съобразява Византия с нея. А и в българския политически интелектуален елит, десетилетията преди събора, е имало гласно изказвани становища за преориентация към Рим. Защото са се страхували от възможността Византия да използва християнизацията за свои корисни цели. С това отговаряме до някъде на въпроса да, на доктор Войников. Да, искам да кажа, че всъщност съборът не изтегля България от опеката на Рим, защото Сергий наистина е бил с такава ориентация и този княз Владимир Красатия. Той имал... Но ние виждаме, че и Симеон има такава ориентация, и Петър ориентация. Има такава ориентация в една или друга форма. Не четем добре, те не са искали да се ориентират, те са искали вече да бъдат самостоятелни. И да бъдат равни. Той не случайно Борис Михаил пита, кой ще ми назначи патриарх. С развързани ръце са по отношение и на Византия, и на Рим. Забележителното е, че примерно някои празници в българския календар, вместо словите, примерно в Охридския апостол, са по римския календар. Но няма как през 12 век да бъдат по римския календар. По, след скизмата вече няма как. Да, значи те са заварено наследство. Следователно календара на българската църква, която е автономна още от 879 година, в списъците на Константинополската църква се изличават българските диоцези. Българските, да, значи българският архиепископ е самоглавен. Значи е извоювана степен на автономност. Но едва през 913 година, когато той приема титлата патриарх, тогава вече официално да, обявено... Да, това също е нещо, което непременно трябва да подчертаем. Професор Анчо Калоянов така реконструира събитията и в по-късни времена, включително и обявяването на българска патриаршия и оттам разбира се обявяване на българско царство или на империя. И това става според вас на 1 август 913 година. Значи тук използвах казаното от известния наш историк, най-авторитетния от епохата за Симеон, това е професор Иван Божилов, който изказва предположението, че Симеон е тръгнал за да иска признаване на своята царска титла. Николай Мистик извършил необходимите действия, тъй да се каже, съгласил се с искането на Симеон. Симеон се върнал и есента интронизира първия български патриарх, защото бил наясно, че трябва да поеми короната от свой патриарх. Аз всъщност само използвах едно съобщение, че Йоан Екзарх има за свой ден 31 август, което Анатолий Турилов смята, че е поради някакво въшествие, значи някаква... Да, то не може да бъде случайно. Така. И понеже пък имаше и слово на... Накарахме двама зрители да чакат, аз им се извинявам, извинявам се и на вас. Моля ви за много кратки въпроси, тъй като буквално не свършва времето. Слушам ви. Добър вечер. Да, добър вечер, господин Тодоров. На вашето предаване и на вашия гост и на водещия, да сте здрави, да сте живи. Вие също да сте здрави. Господин Калоянов ме е изпитвал някога преди много години по български фолклор и аз съм много щастлив да видя такъв бележит учен на екрана, но имам един такъв въпрос.